През 1951 година Едуард Симпсън описва случай от статистическата практика, който по-късно бива наречен парадокс на Симпсън. Значението на парадокса се състои в това, че докато за части на една съвкупност съществува определена статистическа зависимост, то за цялата съвкупност същата зависимост не само, че не се наблюдава, но е налице нейната пълна противоположност. Един от често цитираните примери за парадокс на Симпсън е този с приема на кандидати в Калифорнийския университет Баркли. Виждаме, че в департамента по история са кандидатствали 5 мъже, от които е приет един, и 8 жени, от които са приети 2. В департамента по география са кандидатствали 8 мъже, от които са приети 6, и 5 жени, от които са приети 4. Както се вижда, и двата департамента относителният идеал на приетите жени е по-висок от този на мъжете. За целия университет обаче, относителният идеал на приетите мъже е по-висок от този на жените. Налице е противоречие между представянето на мъжете и жените в департаменти по-отделно и в университета като цяло, и това противоречие дава основание на някой да определят случая като парадоксален. За да разберем има ли нещо парадоксално в този пример, нека си представим, че същите кандидати са били подложени на тест, като отговорите им са били оценявани от 0 до 100 точки, а средните им резултати, разпределени по департаменти и по пол, са следните. Виждаме, че и в двата департамента по-отделно резултатите на жените са по-високи от тези на мъжете. За целия университет обаче резултатът на мъжете е 53,8 точки, а този на жените 46,2 точки. Следователно, отново е на лице противоречие между представянето на кандидатите по департаменти по-отделно и за университета като цяло, и като имаме предвид, че числата в двата примера са абсолютно еднакви, би трябвало да определим и втория пример като парадокс на Симпсън. От друга страна, във втория пример става въпрос не за нещо друго, а за сравняването на две притеглени средни аритметични, при което изчисленото на по-малките променливи се оказва по-голямо от тази на по-големи. Знаем, че разликата между две притеглени средни зависи не само от разликите между променливите, които биват осреднявани, но и от различието в структурите на техните стегла. Понякога тези две зависимости са в противоположни посоки, като при това втората е по-силна от първата. Тогава средната на по-малките променливи е по-голяма от тази на по-големите и в това няма нищо необичайно, още по-малко парадоксално. Тогава обаче възниква въпросът. Логично ли е едно и също противоречие в представянето на мъжете и жените в департаменти по-отделно и в университета като цяло да се възприема като нормално, когато е изразено в резултатите от тест, и като парадоксално, когато е изразено с относителните дялове на предите кандидати? Прави впечатление, че когато се коментира парадоксът на Симпсън, обикновено се дават примери като този за Калифорнийския университет, с съвкупности разделени на две части. Логично е да се запитаме, възможно ли е проявлението на парадокса съвкупности разделени на повече от две части и как би изглеждал той тогава? Ето един подобен пример с представянето на мъже и жени кандидати в 3 департамента на един университет. И тук виждаме, че и в трите департамента по-отделно относителният идеал на приетите жени е по-висок от този на мъжете. Целият университет обаче е обратно. Относителният идеал на мъжете е по-висок от този на жените. Следователно, ако данните в първата таблица не изглеждаха парадоксални, би трябвало и в тази да са такива. Когато обаче работим с съвкупности разделени на повече от две части, отсъствието на какъвто и да е парадокс става очевидно. Ще демонстрираме това със следните два примера. Нека имаме един магазин, в който през два последователни месеца, януари и февруари, се продават 3 вида еднородни стоки. Например, 3 модела мобилни телефони А, Б и С. В таблицата са показани цените на трите модела и продадените количества от тях през двата месеца. Виждаме, че през февруари цените на трите модела са намалили по 5 евро спрямо януари. Въпреки това, през януари са продадени 600 телефона за 41 000 евро, а през февруари 600 телефона за 46 000 евро, което означава, че макар и цената на трите модела да намалява, то средната цена на всички продадени телефони се е увеличила от 68,33 евро на 76,67 евро. Има ли нещо смущаващо в този пример? Разбира се, че не. Най-елементарното обяснение в случая е, че на лице съществено увеличение на продажбите от най-скъпия модел А за сметка на тези от най-ефтиния модел С, и това е причина средната цена на трите телефона да се повиши, макар че цената на всеки от тях
по-отделно е намаляла. Не е трудно да си представим обаче, че данните в таблицата биха могли да бъдат не абсолютни числа, каквито са цените на телефоните, а някакви релативни величини. Например, относителните дялове на телефоните, продадени с договор с мобилен оператор, спрямо общия брой продадени телефони от всеки модел. Тогава таблицата ще изглежда така. Виждаме, че при трите модела относителният дял на продадените с договор телефони е по-висок през януари, отколкото през февруари. Въпреки това, през януари са продадени с договор 410 от общо 600 телефона, а през февруари 460 от общо 600 телефона. Следователно, макар че трите модела по-отделно са продавали с договор по-добре през януари, отколкото през февруари, общо за всички телефони е валидно обратно. Продажбите с договор през февруари са по-добри от тези през януари. Което, ако следваме логиката на примера с кандидатите в Калифорнийския университет, отново трябва да обявим за парадокс на Симпсън. Оказва се, че едни и същи зависимости между едни и същи числа в някои случаи не изглеждат напълно естествени, в други парадоксални. Това е твърде странно. Не е ли логично, ако обявяваме една зависимост между групи променливи за парадоксална, тя да е такава във всички случаи, независимо какво стои за тези променливи? И обратно, ако проявлението на една зависимост между групи променливи има своето обяснение в някои от случаите, то това обяснение би трябвало да е валидно във всички останали случаи, включително и в тези, които не изглеждат парадоксални. Следователно, парадоксът на Симпсън не е в зависимости между числата, а в начина, по който ги възприема. Пределно ясно е, че последните два примера отново става въпрос не за нещо друго, а за сравняване на две претеглени средни аритметични, при което средната на по-големите променливи се е оказала по-малка от тази на по-малки. Видяхме, че в примера с цените на телефоните това има своето обяснение. Напълно логично е това обяснение да е валидно и когато също се е случило при относителните дялове на продажбите на тези телефони. За какъв парадокс става въпрос тогава? Разбира се, всичко това се отнася и за примера с кандидатите в Калифорнийския университет, както и за всички примери, които се демонстрира парадоксът на Симпсън. Независимо какво стои за числата в тези примери, винаги става въпрос за едно и също, за сравняването на две претеглени средни, при което средната на по-малките променливи е по-голяма от тази на по-големите. Особеното при парадокса на Симпсън е в това, че винаги става въпрос за средни, изчислени от две дробни числа, претеглени с техните знаменатели. Тази особеност обаче с нищо не променя същността на нещата. Следователно, за да се обясним парадокса на Симпсън, трябва просто да отговорим на въпроса. Поради каква причина е възможно претеглената средна на две по-големи относителни числа да е по-малка от тази на други две по-малки? Разбира се, в това няма да отговорим на въпросът, който често бива задаван, когато се дискутира парадоксът на Симпсън. Ако е налице противоречие между данните за съвкупността като цяло от една страна и за нейните части от друга, на кои от тези данни следва да се доверим? Всъщност, отказаното до тук става ясно, че този въпрос е твърде безмислен. Защото да се задаваме въпроса, ако в департаментите по отделно относителния дял на приетите жени е по-висок, а в университета като цяло този на мъжете, то представянето на кое е по-добро, е все едно да се питаме, ако в департаментите по отделно жените имат по-високи резултати в теста, а в университета общо мъжете, кои резултати да приемем за достоверни. Очевидно и едните и другите резултати са валидни, и ако се интересуваме от представянето в университета като цяло, по-добре са се представили мъжете, а в департаменти по-отделно това са жените. И в това няма нищо странно, както няма странно и във факта, че и трите модела телефони по-отделно са поевтинели, но общата им средна цена се е повишила. За да се обясним казаното до тук, трябва да се отговорим на въпроса: какво е парадокс? За да обявим едно явление за парадоксално, би трябвало да е налице съществен конфликт с някакви сигурни очаквания. Същността на определението е в понятията съществен и сигурен, макар че същите имат различна степен на проявление. Какво имаме предвид? В живота често се случва резултатите да се разминават с нашите очаквания. Далеч не винаги определяме това като парадоксално. В някои случаи нашите очаквания не са с висока степен на сигурност, а са просто предположения. Тогава евентуалните разминавания на резултатите с тях, колкото и съществени са те, не ни изненадва. Друг път, макар че очакванията са с висока степен на сигурност, резултатите са различни, разликата не е съществена. Тогава
Тогава сме склонни да се примирим с нея и случващото си отново не ни изглежда парадоксално. С други думи, за да имаме парадокс, трябва да са налице два компонента – сигурни очаквания и силно противоречащи им резултати. Колкото по-добре са изразени тези два компонента в едно явление, т.е. колкото по-сигурни са очакванията и в по-голямо противоречие с тях са резултатите, толкова по-голямо основание имаме да определяме явлението като парадоксално. Ако един от тези два компонента отсъства или не е заявен достатъчно, не можем да говорим за парадокс. В примера с кандидатите в Калифорнийския университет, очакванията са, че щом относителният идеал на жените е по-висок от този на мъжете, двата департамента по-отделно, така трябва да е в университета като цяло. Тъй като обаче съотношението е обратно, това ни кара да обявяваме случай за парадоксален. Въпросът е, налице ли са двата компонента на парадокса в този пример? По отношение на втория, действително противоречието между резултати и очаквания е твърде добре изразено. То се отнася до първи обаче, степента на сигурност на очакванията, трудно бихме могли да кажем същото. Като имаме предвид, че всъщност се е случило това, че 2 осми е по-голямо от 1 пета и 4 пети е по-голямо от 6 осми, в същото време 6 13 е по-малко от 7 13, можем да кажем, че очакванията да се случи обратно не само не могат да са с висока степен на увереност, но са абсолютно неоснователни. Защото нито 6-13 е сума от двете по-големи 2,8 и 4,5, нито 7-13 от двете по-малки 1,5 и 6,8. И няма никаква причина първото да е непременно по-голямо от второто. И то действително не е. Видяхме, че 6,13 е средна аритметична на числата 2,8 и 4,5 притеглени с тегла 8 и 5, а 7,13 средна аритметична на числата 1 пета и 6,8 притеглени с тегла 5 и 8. И тъй като са притеглени средни аритметични, очакванията тази изчислена от по-големите променливи да е непременно по-голяма от тази изчислена от по-малките са напълно неоправдани. Това се отнася за всички примери, с които се демонстрира парадоксът на Симпсън. Във всички тях не съществуват сигурни очаквания, които биват опровергавани. По-точно, ако съществуват някакви очаквания, те са необосновани, т.е. погрешни. А опровергаването на погрешни очаквания едва ли може да бъде определено като парадокс. За повече подробности simpsonparadox.wordpress.com